Здравейте, мир и благодат на всички. Искам да споделя първо, че имах от доста дълго време да направя клипчета на братя, които имат свидетелства за Господа. И това е първото клипче с пастор Емил. И уведомявам, че ще има още такива клипчета, свидетелства на братя и сестри. Бог да те благослови, брат, споделя. Поздравяваме в славното име на Господ Исус Христос. Лично аз искам да благодаря на Бога за това, че имам първа възможност да дам своето свидетелство. То всички трябва да бъдем повярвали те в Господа, да си дадем свидетелствата. Вярвам, че това последно време Бог иска да направим това. И лично аз се надявам, когато достигне моето свидетелство, как и кога съм повярвал, да донесе голямо насърчение. Амин. За всички народи. И вярващи, и невярващи, понеже знам, че ще бъде видяно и от вярващи, и от невярващи, да бъде за насърчение, да бъде за промяна. Амин. Както Бог е променил моя живот, така да промени животи. Бог да я благослови. Пастор Емил съм от град Петрич. Повярвал съм в Господа преди 17 години. Това е точно се случва с мене през 2004 година. Тогава имах лична среща с Господа и съм уверен вътре в сърцето ми дълбоко, че когато човек има лична среща с Бога, той наистина ще бъде променен. И тези, които имат лична среща с Бога, ще устоят до пришествието на Господ Исус Христос. Бог да ви благослови. Амин. Искам така, понеже моето свидетелство е придружено със Слово, с Божието Слово, и много се радвам за това, че мога да дам едно истинско свидетелство, не лъжливо, но наистина това, което Бог е направил с мен и в моя живот. В Словото е писано в Деяния на апостолите, глава 1, стихът е, който ще зачита, е 8 стих, казва: но ще приемате сила, която дойде върху вас, и Святия Дух ще бъде свидетел за мене, както в Йерусалим, така в Юдея, Самария и до края на земята. Така аз дойде в сърцето ми да дам свидетелство и да бъда свидетел за Господ Исус Христос, защото не може това да остане в тайно и скрито, това, що Бог е направил в живота ми. Случва се през 2004 година, един студен и мрачен ден, когато се намирам в една кръчма. За съжаление, почти ние всички християни сме срещнали по този начин. Но да благодарим на Бога. Не да роптаеме, а да му благодариме. И аз лично искам да благодаря на Бога, защото през 2004 година се намирам в една кръчма. Пиян. Какво се случва? Тогава, възлюбени, започнах да усещам как живота, моя живот ме напуска. Усетих, че излиза сила от мене, напуска, и аз разбрах, че това е и моя живот. И наумих веднага в ума си, проговорих и казах: край, издъхвам. Това е последният ми живот, последният ден от живота ми. Бях на 30 години. Сега, благодаря на Господа, съм 47 вече навършени години. И много се радвам за това, че мога да дам така това свидетелство, че Господ е докоснал сърцето на брата, и така ще бъдат дадени още много свидетелства. И тогава трябваше да извикам към Господа. Не отивах на църква, не се молих, не четех Словото, не общувах с вярващи хора, нищо. Това, което ме интересуваше, е да бъда в света, да живея в света, в кръчмите, заведенията и така нататък. Знаете, светски начин на живот се казва. Но когато това се допусна в живота ми, аз осъзнах и разбрах нещо много важно. Че ако не извикам към Господа, че ако не потърся Господа,
ще умра в греховете си. Тогава и сега в този момент, докато свидетелствувам, искам лично да прославя Господа. Да дам слава на името му. Защото ми даде тая възможност да издигна гласа си. Даде ми тая възможност да извикам към Господа. И знаете ли, възлюбени души на Господа, вярващи и невярващи, случи се нещо невероятно, нещо страхотно в живота ми, нещо невидяно и нечуто през моя земен живот, докато бях на 30 години. Тогава подигна главата си и каза: Господи, ако ти съществуваш, Господи, ако ти си жив, и ако ти чуваш, и ако ти ме виждаш, помогни ми, Господи. Помогни ми, защото напускам земния живот. Защото ще оставям моята съпруга, която и тя е била тогава на 30, и имах 3 деца. Каза: Господи, какво ще стане и с тях? Осъзнах, разбрах. И затова, че осъзнах и разбрах, това Бог е благоволил в мене. Как няма да свидетелствуваме? Как няма да прославяме Господ за това в живота ми? И знаете ли, Господ дойде. Господ отговори на молитвата ми. Господ отговори на викът ми, когато съм издигал гласа си към Него. Знаете ли, потвърди се Божието Слово в живота ми. И аз благодаря на Господа. Случи се нещо с мене, което е написано в Библията, в Словото. И тук чета в Лука 15 глава. Стихът, който ще прочета, е 24. И там се казва: защото той е моя син, бе мъртъв и оживя. Изгубен бе и намери се. Благословен да е Господ. Амин. Това се случи, възлюбени, мили братя и сестри, души на Господа, с моя живот, с мене. Мъртъв бях, изгубен бях. Сега оживях, сега съм намерен. Бог заслужава ли да го прославяме? Заслужава ли да даваме слава на името му? Благословен да е Спасителят Господ. Защото не ние го намерихме. Не аз го намерих, а Той ме намери. Не аз оживях, а Той ме оживя. Той ме е съживил. Благодаря на Господа за Неговата милост. Това се случва 2004 година в стария квартал. В Петрич има два квартала. Единият е новия квартал, другия е стария квартал. Това се случва в стария квартал, в една кръшма, там където щях да изгубя живота си. Щях вече до сега 17 години да бъда мъртъв, но ето Божията благодат и милост към мене, която Бог е показал към мен. И знаете ли, когато се помолих, когато извиках с гласа си, не знаех, че това е молитва, не знаех, че това е извикване към Господа, Бог е направил и ми е дал такава сила да извикам към Него. И вярвам, че чрез това свидетелство Бог ще накара всички онези, които не вярват, и всички онези, които не сте се покаяли, да извикате по този начин, да кажете: Господи, ако си реален, Господи, ако си жив, Господи, чуй и мене, покажи милост и към мене. И аз съм уверен дълбоко вътре в себе си, както Бог е чул мене, така Бог ще чуе и тебе. Както Господ е намерил мене, така Господ ще намери и тебе. Както Бог съживи мен, така ще бъдеш съживен и ти. Бог да ви благослови. Тогава имах едно невероятно изживяване с Господа. Усетих как идва една свежест върху мене, или пък едно докосване, сякаш една ръка, която дойде върху главата ми и ме докосваше и се стръпне цялото ми тяло. И аз усетих и разбрах, че това е Бог. Изплаших се, но и вътре дойде една голяма радост вътре в сърцето ми и започнах да плакам. Започвах да плачах пред Господа. Казвам: Боже, благодаря ти. И знаете ли, онова, което беше напуснал живота ми, онова, което излизаше от тялото ми като сила и живот, усетих как отново се връща вътре в мене. И Бог е благоволил, и аз разбрах, че това е моя живот, земният ми живот. Беше напуснал от мене и Господ отново върна живота вътре в мене. Благословен да е Спасителят, Господ Исус Христос, който показа милост към мене. И аз от тогава нататък
казах, както нали се казва, Исус Навиев каза, аз и моя дом ще служим на Господа. По този начин и аз потвърждавам, защото вече го правя 17 години, аз ще служа на Господа. Защото съм разбрал нещо много важно. Извънка Господа живот няма. Не търсете живот извънка Господа. Живот има при Бога. От тогава насетне аз служа на Господа. И обещал съм и обещавам, че докато съм жив, докато сърцето ми топти, аз ще служа Господа. Ще прославям Господа. Ще свидетелствувам навсякъде, що Бог е направил в живота ми. Няма да забравя Божията милост, която дойде върху мене. И благодаря на Господа, чрез моето свидетелство, чрез моята лична среща с Господа, повярва и цялото ми семейство. Съпругата ми, децата ми, внуците ми, баща ми, майка ми, всички сме в Божия дом. Слава да бъде на Господ Исус Христа. Както дойде спасението в моя дом, така да дойде спасението във всички, всеки един от вас в домовете ви. Бог да ви благослови. Искам още нещо да споделя. Понеже, когато съм влязнал така в църквата и започнаха не много време, да мине около една година време, и Господ ми даде един сън, съновидение. Знаете ли, намирах се на един висок мост, през което минава долу вода. И е било много високо. И когато Бог ме е поставил върху този мост и ми каза, погледни надолу. И аз погледнах и е било много високо. И имаше едно желязо поставено, върху което аз се подпирах и в съна ми казвам, това не е нищо друго, това е Бог, защото ако го няма това железо, може да падна надолу. Така разбрах и усетих, че сънят ми е от Бога. И Господ каза така, протегни ръката си към реката, към водата. И казвам, Господи, какво ще се случи? Казва, ще се подигне един кош. Много голям кош. Стар кош. И това се случи. Протегнах ръката си и усетих цялата сила, която Бог дава, така ми е дал много голяма сила. И когато протегнах ръката си, кошът започна да се подигне отдолу нагоре. И го поставих върху моста. И видях това невероятно нещо, което Господ ми даде да го направя. Казвам, Господи, каква сила! Защото усетих, че имам сила не само да се подигне коша, а цялата река с камъните. И Господ казва, върни отново коша във водата. Първия път коша е бил пълен с вода. Върнах коша във водата. След това казва, протегни отново ръката си. Протегнах отново ръката си, извадих коша върху моста и е бил пълен с риби. Амин. Не знаех какво означава това. Не разбирах от съна. Но това Господ ми даде и сега вече бях уверен, че Господ трябваше да ме издигне в служение. С това свидетелство уверявам, така и свидетелствувам, че това служение, което Господ ми е поверил като пастир да служа на Господа, не е по-човешки. Господ е потвърдил със сън, дал ми е сън, така сън в живота ми. Е било време, в което символизира самия кош с рибите. Това е църквата и хората вътре, в което действително Бог изпрати сега. Благодаря на Бога, че църквата е пълна, идват хора за покаяние. Но радваме се всички онези, които идват, да бъдат покаяни, да бъдат променени и да бъдат очакват, да бъдат хора, които да очакват Спасителят Господа с уверени сърца. Така Господ ми даде и този сън, с което искам така да споделя, че всичко това, което се случва около живота ми, ми е от Бога. Господ ми е свидетел, нямам нищо по-човешки в мене и нищо не правя по-човешки. Правя всичко това, което Господ желае и иска от мене. Бъдете ви благословени, поздравяваме в славното име на Господа Исуса Христа. Искам едни поздрави, да поздравя всички вас, които се намира в 2 Коринтияни, 13 глава, стихът е 11 и там казва, най-после, братия, с Богом, усъвършенствувайте се, утешавайте се, бъдете единомислени, живейте в мир
и Бог на любовта и на мира ще бъде с вас. Амин. Амин. Бог да ви благослови. Амин. Радвам се много, че брат Емил, пастор Емил, каза своето свидетелство. И целта на клипа е, защото хората, има хора, които не четат Божието Слово, тъй като им е трудно на някой да повярва в Божието Слово. Това са живи свидетелства, които Господ работи до днеска и може да видим, че Господ е силен и всемогъщ. Ако има някои въпроси към брат Емил, в YouTube ще напиша номера му, може да го питате, може да си споделяте с него, може да ви каже кога са службите при него. И ако някой иска да го посети, заповядайте, вратата му е винаги отворена за всички. Бог да ви благослови. Амин.